Хей, okay, здравейте, приятели! Вие гледате Тънкости от Мана и в това видео искам да ви покажа как можете да измервате много точно вътрешни разстояния с вашата рулетка. Както знаете, тези от вас, които се занимават с измервания майсторите един вид или пък хората, които си ремонтират вкъщи, знаят, че когато имате вътрешен размер и искате да го измерите точно, накрая се получава ето тук сега ще ви приближа. За да видите, се получава едно изкривяване на рулетката, което реално не ни позволява ние да разберем колко точно е разстоянието, което ние имаме. Можем да предполагаме и това предположение ни коства няколко милиметра точност. За това, за да не ви коства няколко милиметра точност вашето измерване, това, което трябва да направите е много просто. Взимате си нещо, примерно някаква хартийка, която я слагате плътно до стената, до която искате да измерите точно. След това гледате рулетката да ви е абсолютно успоредна, да не е ето така на криво, а да ви е успоредна спрямо размера, който искате да вземете. Взимате си едно хартиено тиксо, и с парченце хартияно тиксо залепвате хартийката, кашончето, картичката или каквото имате за рулетката. По този начин. И след като го направите това нещо, вие опъвайки рулетката, можете да видите колко е вашето разстояние. В случая това ни е 74 мм приятели. Затова не рискувайте да допуснете тази грешка, а използвайте тази тактика, за да можете да измервате много точно вашите разстояния, когато са вътрешни. Не забравяйте, споделете това видео с някой ваш приятел, колега или роднина. Нека и той да разбере как може да мери супер точно вътрешни размери за да не допуска грешки. Можете да поръчате вашата рулетка Ox още сега от линка в описанието с двойно заключване, която след като издърпате си остава упълната за да се прибере, трябва да натиснете, а пък може и допълнително да я заключите, за да не се прибира никога, освен ако вие не искате. Следете ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още видеа. Пишете ни за всичко, което ви интересува. Благодаря на всички за постоянните снимки, които ни пращате и обратната връзка, че сте супер доволни от нещата. Работете умно, а не трудно, приятели. Следвайте ни и очаквайте скоро следващото ни видео. До нови срещи. Чао!